Me lío. И няма че снимам Джаки, ще ги забравя снимчите Къде се катериш ти? Ей го това глупалото. Индиич, там вижте на която четриколка. Не можеш да го запалиш сега. Няма бензин. Ми няма парич ли за бензин, бе тати? Кое искаш да правиш? Кое искаш да направиш, Джаки? Искаш да караш ли? Къде ти каската? А каската къде ти е?